Продължаваме с вестите от чужбина. След ключовата си визита в България, украинският президент Володимир Зеленски се срещна с чешкия си колега Петър Павел в Прага. Двамата обсъдиха перспективите за присъединяването на Украина към НАТО. Зеленски призна, че е възможно да възникнат усложнения при получаване на общата подкрепа на всички партньори в Алианса. Чехия стана поредната спирка от обиколката на украинския президент Володимир Зеленски след ключовата му визита в България. След среща с президента на страната Петър Павел в Прага, украинският президент призова НАТО да предприеме конкретни стъпки към членството на Украина в Алианса на срещата във Вилнюс следващата седмица. Благодарен съм на Чешката република за оръжията, за санкциите срещу Русия, за подкрепата на членството ни в Европейския съюз и Алианса. Вашата страна, вашият народ наистина помагат. Що се отнася до контрнастъплението? Ние сме в настъпление. То не е бързо, но е факт. Така или иначе, ние се движим напред, а не отстъпваме назад, както правят руснаците. Украина може да разчита на по-нататъчната подкрепа на Чешката република при защитата си от руската агресия, каза президентът на Чехия Петър Павел след срещата. Той изрази и подкрепата на страната му за кандидатурата на Украина да се присъедини към НАТО и Европейския съюз. От своя страна, украинският президент заяви, че предстоящата среща на НАТО във Вилнюс трябва да се фокусира върху действително съдържание и да даде ясен сигнал за бъдещото членство на Украина в Алианса. Конкретни неща в посока на покана. Нуждаем се от този стимул. Нуждаем се от честност в отношенията ни, допълни украинският президент. Днес той ще бъде в Истанбул, където ще разговаря с турския президент Реджеп Ердоган. Перспективите за разрешаване на украинската криза и удължаване на сделката за зърно, която изтича на 17 юли, ще бъдат основните теми на разговорите в Истанбул.